Може ли да кажем, че изкуственият интелект е всъщност интелект? Защо Стоян мисли, че има повече сходства между нас и животинското царство, вместо с изкуствения интелект? Какво е бъдещето на нашето съжителство с такъв тип системи? Днес си говорим с Никола Тулечки и Стоян Ставро за интелекта с голямо И, като по-скоро основно като характеристика на човечеството. Здравейте, приятели, аз съм Петко. Остава съвсем малко до най-голямото ни събитие за годината, пролетното издание на Рацио Форум. То ще се проведе на 3 юни в София Тек Парк. По добра традиция ще ви срещнем с международни лектори, които ще ни разкажат за социалния живот на динозаврите, за многообразието на живота и за рисковете и предизвикателствата пред генното инженерство. Сайтът е racio.bg/spring. Там може да откриете повече детайли за програмата и, разбира се, да си купите билети, които се изчерпват доста бързо. Очакваме ви. Не знам, това с мълчанието 10 секунди, тая го преизмисляме като концепция. Добре. Все едно 12 часа на нова година или химн да слушаме или нещо да разна. Ти мълчиш ли в 12 часа на нова година? Не, че как аз. Не казаш ли едно, две, или не, то обратното. 10, 9. Да, сега нещо се взриви. Както и да е. Добре, момчета, днеска идеята да поговорим за, според мен, една от по-големите теми от последните месец-два, нали, е темата за, нали, различните large language models, нали, различните видове изкуствен интелект и съответно потенциала за така наречения AGI. Но преди да влезем в цялото това AGI, нещо... Кажи, обаче, защото, нали, имаме критика и с основание. Агрикултурни грозни изрази. Защото с основание на всички неща трябва да се определим, ще го дефинираме. Да, ще стигнем до това нещо. На български език имах предвид да го кажеш. На български, между другото, няма да е кратко. Генерален изкуствен интелект. Така да го съкращаваш. Виж кой чел преди разговор. Да. Ги. Генерален. Да. Да, но това е най-тъпото съкращение. Ги. Ема не е нужно да е съкращение. Да, както и да е. Както и да е. Anyway, цялото нещо искаме да го направим, обаче първо да тръгнем малко по-отдалече. Не, виеме всъщност какво представлява изобщо интелект до някъде и да почваме да го прегледаме през тия различни гледища. Не, за при хората, при изкуствен интелект и евентуално при този генерален изкуствен интелект. Сега спияне, ти имаш... При генерала, да. Генералисимо. Така че ти започна с това намерение. Смисъл, какво според тебе е нещо, което ние изпускаме? Смисъл, къде ни се чупи интелекта в изкуствения интелект? Ами да, всъщност като тръгнем от това, какво копираме всъщност? Кое е това естествено нещо, което правим изкуствено? Мене се струва, че всъщност говорим за две различни неща. Не само на мен, разбира се, в смисъл не е нещо, което аз съм открил едва ли не. Но по-скоро ми се струва, че смяната единствено на предиката не показва огромната разлика между двете явления. Съвсем различно е нещо, което ние наричаме естествен интелект, т.е. едно човешко същество, което функционира по определен начин, съществува в своя жизнен свят. И съвсем друго е онова, което ние наричаме изкуствен интелект. Уши двете са два вида интелект, но всъщност това са две съвсем различни неща, както са различни, ако спомнеш вчера, като си говорихме, нали, самолетите и птиците. Нали, хората, докато са опитвали да правят самолети подобни на птици, не са успели да летнат. Това, че са направили самолети и самолетите не са изкуствени птици. Нали? Или ако го кажем, това ще е само метафорично. Но в никакъв случай не може да кажем, че един самолет или един дрон, за който също си говорихме, е птица. Но тук ще ми позволиш да те пунтира малко. Мисъл. Не, пунтира. В този пример, нали, където кажеш, че самолетите не са птици и обратното, то че извадно е така, но по-скоро еквивалента на това нещо е да кажем, че птиците летят, а самолетите не летят, а те правят нещо друго. Обаче и едното и другото в крайна сметка лети. Това е проявлението съответно на някакво тяхно действие. Те могат да правят по различен начин. Точно така. Но реално изпълнява тая функция. И това, което лети при интелекта, е комуникацията. И затова има автори, които твърдят, че говорим за изкуствена и естествена комуникация. Изглежда малко странно, но всъщност това, което правят и двете, нали, както птиците и самолетите летят, така и изкуствения и естествения интелект, нали, макар че това не ги обобщава, комуникират. И затова ChatGPT-4, да речем, е толкова близко до нашата представа за, нали, това, което правят хората, защото хората комуникират. ChatGPT-4 очевидно комуникира по някакъв свой начин. Нали, не е човешки, макар и да имитира в крайния си резултат този продукт, нали, наречен комуникация. Макар и да имитира такава комуникация добре, нали, той я прави по друг начин. Така че, нали, летенето не означава интелект, означава комуникация. За мен. Нали, това е много важно, наистина, да кажем в самото начало, защото човешкият интелект е много специфичен, той е според мен така хардуерно базиран. В смисъл, извън човешкото тяло,
за мен интелект, в смисъл, в който говорим за човешкия начин на съществуване, който включва две, нали, освен интелектуални, има и волеви компоненти, които са изключително важни. Нали, в смисъл, изкуственият интелект, ай, през цялото време вече ще махам кавичките, т.е. няма да ги подчертавам, но те ги има, той няма воля. Нали, а волята е нещо много специфично. Тя е, как да кажа, майката на интелект. Mm-hmm. И затова, примерно, тези изкуствени интелекти трудно планират. Нали? Те могат да подчертаят някакви стъпки и така натък, но и затова, когато се препишат някакви желания на изкуствен интелект или някаква воля, че иска да науничтожи, че иска... Mm-hmm. Изобщо, като кажем, че изкуствен интелект иска нещо, това не е интелект, това е воля. И страшно много философи разсъждават върху волята като много специфичен процес психологически в човешкия организъм, който обаче изисква въплатено същество. И ние няма как да си представим някой, който няма нашата физика, нали, нашия хардуер, грубо казано, много грубо казано, да има нещо подобно на воля. Така че, да, те могат да комуникират, но нямат никаква представа за това, що е то воля. Mm-hmm. Те могат да имат цел, могат да имат задача, може да имат някакъв резултат, който да постигнат. Това няма нищо общо, за разлика от комуникацията, която е доста по-близка до това, което ние правим. Нали, волята е тотално черна дупка, петно за изкуствения интелект, нали, така да речем. И затова за мен е много важно да направим това разграничение от самото начало, за да не си мислим, че утре ще има нещо като човек, ма изкуствен човек, нали, който прави всичко, което прави един човек. Няма как да има това. Тоест единствената разлика за тебе е волята. Няма да, не единствено. Това е кардиналната. Това е, как да кажа. И тя е защото нашия интелект е въплатен. Нали, той е продукт на... или нещо, което съществува като феномен в тялото ни. И то на определен етап, нали? На два дена, като съм се родил, още я няма. Uh-huh. Има нещо като воля, обаче няма съзнание, ето го той интелект, който комуникира с волята и създава човека Стоян Ставро, да речем. Това е много специфичен процес, който, нали, изисква аз да живея в кавички в тяло, т.е. да съм въплатено същество. По начина и биологията, която има човек. Вече виждам, че тялото ти даже не може да бъде събрано в ризата ти, даже ти си скъсеното копче отпред нещата, вече толкова се разпарва. Обикновено чакам 30-40 минута, започваш да се изходящ, радикализира. Дай Никола право, защото имам и аз няколко точки по това. Ами то много, Стоян, толкова много неща сложи на масата, дайте да ги подредим малко. Има някакво мини, които трябва да трябва да обозначим, свързани с интелекта. Първата е, че интелект е синоним за човешка стойност. Това е, така сме израснали, нали, умните са по-стойностни и по някаква причина, която не е очевидна защо, смятаме, че интелект е синоним за човешка стойност. И това прави малко труден разговор за какво е то интелект. Нали, там е целият дебат, примерно, за IQ тестовете. Те въжат ли, не въжат ли, нали, те психологите ще ти кажат какво мерят точно. Ако се абстрахираме от това, има едно много просто определение, що е то интелект, и то е възможност за боравяне с абстрактни понятия. И там, за съжаление, в сравнение с машините и с точно тези технологии, които говорим в момента, сме доста, доста губещи. Защото какво значи боравяне с абстрактни понятия? Значи... Дължиш 377 по 3800. Точно така, значи смятане, значи абстрактно разсъждаване, значи изваждане на изводи от много конфликтни сигнали, нещо, което сега тези технологии показват така доста, доста завидна възможност да правят. И затова, нали, така, говоряки за интелект, дефиниран по този тесен начин, може да твърдим, че вече достигаме до, нали, до някакви нива на сравнимост на това, което могат да правят машините и това, което могат да правят хората. Някои хора даже вече почват да говорят за следващия етап на човешкото развитие, който е пост-AGI ерата, пост-ерата на изкуствения интелект, и че хората ще спрат да бъдат Homo sapiens, защото ние винаги търсиме нещо, което да ни разграничи от останалите. И това е другата мина и другото нещо, което сложихме на масата, че човек винаги търси това, което го разграничава и го прави човек спрямо дали инертните материали, спрямо живота, спрямо всичко останало, спрямо съседите му, което води до войни, геноцида. Затова, между другото, е много важно какво ядат хората. Да. Затова те се гледат, нали, защото какво определят съседите ми, те ядат различни неща от тебе, защото там расте просто друг зарзавата. Ние сме така сме устроени, че търсим това, което ни прави хората. Да. И до съвсем скоро това, което ни прави хора, което ни различава от всичко останало, от животните и от нашите собствени творения, които са машините, е възможността да разсъждаваме и да боравим абстрактни понятия. Сега това нещо се обръща с главата надолу и съответно в търсенето си да се намери нещо, което ни разграничава,
ще се върнеш към чувствата, защото какво не могат да правят машините? Не могат да чувстват. Нямат душа, нямат воля, нямат вяра. Преди обаче да отиваме към чувствата, защото според мен част от тия неща е полезно да ги контекстуализираме и с какво ние асоциираме с интелект в момента при хората. Не, защото ти казваш, Стояне, нали, това е свързано с воля. Не само, волята не е обявна. Дайте си представим да ги няма тези машини, за да... за... Аз искам просто да минем през малко по-тъпи примери. Смисъл, ако утре дойде някой и съответно той, наистина е този пример, който ти даде, който е смотан пример, нали, за 4721 по 10043, нали, да го смете и да мога ти го кажа на штрак, нали, в общия случай... Нали, това е нечовешко даже. В общия случай това някой ще каже, тоя пич е интелигентен, тук си е мамата си страх. Да. В общия случай това е много базово. Представи си, дойде някой ти му кажеш, направи ми план за една, за моята къща, която ще е на хълм и си я представям по еди какъв си начин и той си сяда на хартия и ти го начертава и ти чертава плана. Да, още един пример. Той е бахти човек. Точно така, да си представим още един пример. Примерно, някой даваш една книга сега, нали, даваш му критика на чистия разум, нали, на Кант и даваш му сега, той не е чел, му кажеш, окей, извади ми до един час, нали, ключовите философски понятия, които Кант, нали, засяга в рамките на едно есе, което от еди колко си думи и така нататък, и той с един час да дойде ти и си по... Мисъл, такъв тип нещо, ако се случи в момент, със сигурност това е свръхчовешко. Това е нечовешко. Да, не е свръхчовешко. Ти може да си го представиш в различен... Да, да, то може да си го представиш в различен таймскейл, аз заради това го давам в най-крайния му вариант. Но ако съществуваше такъв човек, който да дойде и да го направи по този начин, всичките тези неща свързани с перфектна памет, с превеждане на голямо количество информация, на изваждане на ключови неща от големи текстове, които, нали, големите езикови модели реално го правят. В общия случай, мисъл, ако трябва да сме честни, хората биха асоциирали с интелигентност по начин, по който ние сме боравили с понятието интелигентност до момента. Не е ли така? Много елементарно и бих казал изключително погрешно понятие за интелигентност. Да. Съгласен смисъл, съм. Интелигентността на човека предполага, нали, аз извадих волята, но това не означава, че тя съществува някакси в изолирано състояние. Тя непрекъснато взаимодейства с съзнанието. Нали. Съзнание и воля, това са двете, включително и прямо в една наказателно-правна интерпретация на деяние, с оглед неговия престъпен характер, имаш два компонента, волеви и интелектуален. И те си взаимодействат. Всички форми на вина зависят от това как изглежда интелектуалния и как изглежда волевия компонент. Тоест винаги те са в симбиоза. Така че това е нещо специфично много за човешката интелигентност. Може би тук трябва да кажем дали правим разлика между двете думички интелигентност и интелект. Аз мисля, че интелигентността е нещо, което може да се така нареже на филии буквално и да кажем емоционална, или каква си математическа, абстрактна, всякакви видове интелигентност, докато интелект е нещо доста по-холистично като явление. Mm-hmm. Тоест, онова, за което аз говоря, наистина е интелект, а не за интелигентност. Затова, примерно, няма да твърдя да имате емоционална интелигентност. Някакви компютри или алгоритми и прочее, което е безумно, защото емоциите вървят именно през... нали, феноменологията на тялото, начина по който аз възприемам емоцията е това, нали, състояние на тялото, не е нищо друго. Нали, в крайна сметка без тяло няма как да изпитвам емоция, а волята е някакъв продукт на някакви неща, които изпитвам в тялото и които ме карат да правя някакви неща и тези неща аз ги осъзнавам и съзнанието превръща волята в онова, което ме кара да живея, да речем. Иначе какъв е смисъл да става? Това е въпрос на време да има тяло. Те, роботиката вече е на ръба. Миналия път, като се видяхме, пускаха едно видео с едни танцуващи роботи. Те, ако видите просто колко са вече колко артикулирани са станали, колко приличат на човешки движения, вече са много, много впечатлящо. Движещи се коли също. Да говорим за оръжието. Сега има нещо като, нали, уж няма да използваме тези технологии в оръжията, но и както знаем, ако нещо може да ти даде авантаж в бойното поле, то ще се ползва. Така, там вече имаме, нали, и вкарване в тяло, и енкапсулиране, защото, нали, не можеш да си позволиш един дрон да е в постоянна комуникация с сървърното в мазето на Пентагона. Трябва да е независим. Съответно, вече имаш някаква автономия и ето ти ембодимент, нали, вкарване в тяло, сетива, възприятие в реално време. Взимане на решение на база. Това имаш абсолютно всичките параметри. И тогава пак имаш една цел. Да, да, така е, но имаш една цел, която не е биологично. Не е биологично, друго тяло. Имаш всичките параметри, които са на място. Сега това дано не го направят, но сигурно ще го направят. Просто няма как да не се случи. Най-вероятно вече някой работи много усилено по темата. Просто нашия интелект е биологичен.
Нали, това е много важно нещо, което според мен през тялото, нали, ние споделяме обща биология с животните и затова животните са много по-близко от нас, от да речем един изкуствен интелект. Нали. Техният интелект, грубо казвам, е нашия, само че ние сме някакъв, ако има някаква еволюция, тя еволюцията спира до нас. От тук нататък правим нещо съвсем ново. Нали, изкуственият интелект е наречен пак. Нали, вече не е онзи интелект, който споделя цялата еволюция, нали, говорим от биологични същества, които са така скажали, супата, в която се е замесила тази комбинация воля, съзнание и така нататък. Нали. Като ние сме успяли да изкристализираме това взаимодействие до различни степени на саморефлексия, които наистина го дистилират до абстрактни понятия. Нали. Това е нещо, което наистина хората са го направили. Нали. Животните няма да спорят за това какво е изкуствен и естествен интерес, защото това са понятия, които искат абстрактност. Така че ние сме стигнали до там. И всъщност това, което сме успяли да като каймак на нашата биология да извадим, сме успели да го направим автономно, да го превърнем в някакъв алгоритъм, процес, който се възпроизвежда и е по-добър, отколкото това, което ние правим. Но това е дизраптив линия. Тя разрушава интелекта такъв, какъвто е съществувал в биологичната си фаза, бих казал. От тук нататък има нещо съвсем различно. Това е за мен. И затова не можем да говорим, че едното било естествено, другото изкуствено. Просто различни феномени. Това е. Бих върнал на пример, който даде в началото за самолет и птицата, защото аз там слушах подкаста, където го споменаха и гледах и TED видеото, е много, много интересно. И там... Кой е подкаст? Пак на Лекс Фридман последните с мисче с Брокман, сега трябва да си вада бележките. Да, това е физически пример. Примерът там е много интересен, защото всъщност какво е какъв контекст. Хората гледат птиците през цялото си съществуване и мечтават да летат като птици, се опитват да имитират птица. И в един момент идват братята Райт и измислят нещо тотално различно, което лети, но не лети като птица. И всъщност защо го споменава в контекста на изкуствен интелект? Ами защото птицата, за да лети, има много повече изисквания към нея, отколкото към хората направят нещо на тип. Първото е, че птицата трябва да измисли не само да може да лети, но да може да се самовъзпроизвежда. Нали, брат, те не искат да направят самовъзпроизвеждат със самолет. Искат просто да направят някакъв самолет. Птицата трябва да е много по-енергоефективна. И тук с паралела с хората е много, много, много на място, защото нали, твой мозък мисля, че харчи около 100 ватта. Конкретно моя, да, че това е 200. Моя, не знам, 100 Red Bull, може и към 220, но горе около 100 ватта, което е много, много малко. Аз съм нали, с екомозък. Много малко. Тези технологиите, за които говорим тук, харчат колкото половин Пловдив, нали, ако не и повече. Изискват огромен ресурс. И ти трябва да си в... Колкото една кружка. Колкото една кружка. Буквално колкото една столата кружка харчи мозък, което е много впечатляващо, но това е някакво изискване да може да прави тези впечатляващи неща, нали, да рисува, да пише поезия, да обича всички тези неща, ги прави с много малко енергия. Птицата също. Птицата не може да изсипваш постоянно гориво и тя да лети. И периодата има много повече констрейнти, много повече спънки в развитието си, отколкото това, което могат да правят хората. И затова нали, паралел с птицата беше сложена на масата, защото дълго време в изследването науката, която се опитва да възпроизведе това, което правят хората, да направи изкуствен интелект, беше да пробва да изследва мозъка, да се пробва да първо да разбере как работи мозъка, да го имитира, да го емулира. И всъщност в един момент открихме, че има друг начин, просто да направиш една горе-долу семпл архитектура на софтуерна архитектура, да я налееш абсолютно всичките данни на света, да я накараш да прави нещо сравнително просто, което всеки ще разбере, прочиташ всичкия текст на света и се опитваш да познаеш коя е следващата буква, коя е следващата дума, коя е следващия знак. И въз основа на това всъщност акумулираш достатъчно ток, достатъчно смятане и достатъчно данни, всъщност то се научава да прави някакви много впечатляващи неща, като да рисува, да пише поезия, да спори с тебе, да се пазари, да лъже и на всички тези неща. Колко продуктивен един интелект, вицове, когато вицове, не трябва да се възпроизвежда. Да, точно. Да. А тук, между другото, така и така сме на тема животни. Ти отбеляза нещо, че животните са по-близко до нас, отколкото изкуствен интелект. В смисъл на това, че нали, ние имаме над тях конкретни характеристики, но те в крайна сметка са ти по-близко като функционалност, да го кажем. Аз с това не съм сигурен, че съм ужасно съгласен, защото част от нещата, които ни разграничават от животните и които ние си харесваме, нали, именно произвеждане на изкуство или съответно способност да изличаме информация и хоризонтално, нали, не само вследствие на нашото ДНК и прочее, на база на
четене на текстове, обсъждане с хора, мисля да достигаме до някакви дори абстрактни теми и така нататък. Ние да можем да се подобряваме, нали, цялото начинание, което е наука, но даже и неща като литература и прочее, зависят от тази способност ние да можем да работим хоризонтално с информация. Животните не го правят това нещо. Но изглежда, че тези модели, за които ние говорим в момента, нали, без изобщо да са генерални изкуствени интелекти и така нататък, те го правят също. Тоест, има изглежда, че тая, нали, поредност, която описваме, нали, някакси има неща, които са над животните все пак. И ти не искаш да го сложиш между нас и животни, обаче очевидно той има характеристики, които само ние имаме в момента. Ма както и Толечки ти казах, че всъщност ние споделяме с тях 99% от задачите, които, айде 95 или 90 дори, които трябва да покрием. Чекбокса ни с тях е 90 на 90. И имаме една малка част, в която действително сме почнали да занимаваме, нали, така, точно, нали, безделната класа. Вече нямаме нужда от възпроизводство, от храна, всичко е готово. Ай, сега да направим нещо друго. И почваме една комуникация, която ескалира в посока изкуствена. Нали, наистина правим неща, които животни не правят. Но ние като въплатени същества сме пригодени, заедно с тях сме буквално, нали, с снаряжение, което ни е дадено от природа, да изпълняваме една и съща задача. Mm-hmm. Изкуственият интелект нито иска да пие, нито иска да спи, нито иска да яде, нито иска да е щастлив, mm-hmm. нито иска да е... Няма! Това са всичко е метафори. Ако някой ти каже, че е някой изкуствен... Ако някой ти каже, че изкуственият интелект иска... някой ми е обяснява така, нали, трябва да има права да не бъде изключван от тока, защото имало голямо желание mm-hmm. да бъде захранван с ток, и като го изключиш, ти го убиваш напълно. Това е такава, как да кажа, такава антропоцентрична схема за пренос, нали, за, буквално за проектиране на някакви неща, които ги няма там. Uh-huh. Това е все едно да кажа, че стола ме обича. Нали, затова е толкова мек, като седна в него. В смисъл, това е абсурдно. И в този смисъл, нали, да, при нас има неща, които в, нали, не случайно сумата и религии обясняват как, нали, в нашето тяло се съдържа една душа, която ни прави нещо тотално различно, венеца на творението mm-hmm. и прочее, със сигурност. Ние не сме, как да кажа, обикновен средностатистически животни. Смисъл, много повече сме. И сме измислили и сме направили невероятни неща. Нали, включително изкуственият интелект, защото какво е това? То не е дошло от някакъв от космоса. С антропоморфизирането е наистина да. Капан, защото в момента е невъзможно да се говори за тези технологии, без да се използва лексика, която е пренесена с пренесена отговорност на хора. Просто ние не можем да комуникираме. Ние казваме, то иска, то ми каза, той твърди, че, нали, всичката цялата тази лексика, но ние не трябва да забравяме, че това е един инструмент, който, нали, е направен от човека, и той инструмент и трябва да се гледа като него на инструмент. И затова всичките капани, нали, от типа на Лемойн или Лемон, как се казваше, голския инженер, който, нали, ревна, мисли там вътре някъде и дигна врява и прашилка. Аз още не съм сигурен, че не беше някакъв пиар маймунски това нещо, но ще видим. И може просто така да се е получило. Добре, смисъл тук да разбирам в такъв случай, че основното ти съображение по-скоро отново е въпрос на дефиниция. Тоест, искаш да заградиш, нали, тази дума, която е интелект, нали, да кажеш, интелект принадлежи само на хората, вследствие на това, че сме въплатени, вследствие на това, че имаме воля, вследствие на това, може би, че, нали, имаме нещо там по християнско му душа и така нататък. И заради това ние си взимаме и си придърпваме това нещо, което е интелект. Обаче, нали, ако ги опишем всички тия характеристики, които ние признаваме, че ги има, и ги предадеме в изкуствения неинтелект, нали, просто трябва да му сложим друго лейбълче на цялото това нещо, но то ги има. Не всички. Нали, говорихме примерно волята, за която си говорихме, и за много други неща. Да. Но това, което има, и го при нас и при него, го има. Да? И това е, пак казвам, комуникацията. Нали, за мен е това, което съществува между двете, и което е, нали, там е много, много по-усъвършенствено. Те комуникират със скорост, която е нечовешка. Нали, в смисъл, това е невъзможно, нали, за хората да го постигнат. Нали, така че там не бият по всички параметри. Не случайно шаха. Какво е шаха? Комуникация. Нали, защо набиха после на Go? Ми, комуникация. Що наби чат GPT-4, като иска да анализ на една книга? Пускаш мен след 5 минути, той ти прави. Казва, това са най-важните неща. Ами, нормално. Но това е нещо различно от това, за което говорим, когато говорим за. Тоест, това, че те ни превъзхождат в този бранш, така и в много други, не означава, че те и ние сме едно и също. За мен това е важното. Всъщност, може би, вече няма нужда повече да го кажа, но наистина, че сме изправени прещо ново. А не
Просто онова, дето беше естествено, сега вече е изкуствено. Mm-hmm. Нали, не е така. Нали, тъй като едно време имахме естествен памук, сега ми изкуствен памук. Но той е памук пак. Ама не е памук, разбираш ли? Тоест, това е нещо различно и ние трябва да подходим към него различно и точно това пренос на някакви такива неща, mm-hmm. които аз обичах Макс и сега обичам изкуствения си интелект генерално. Oh. Това е. Нали, както не, няма да го пипаме, защото ще умре. Виртуалната приятелка, според мен, е една много, много така. Но нова индустрия, която те първа ще достигне първия си милиард капитализация. Супер. OnlyFans треперят в момента, защото там ще има яко disruption. Сега гледах на OpenAI условията за ползване. Едното от нещата, които не можеш да правиш е нали, точно такъв тип еротично съдържание, порнография. Ами не дават и те се опитват нали, чрез тяхното влияние, така наречени alignment, да го накарат да ти отказва да прави такъв тип съдържание. Как се нарича това? Тяхното това влияние? Как го нарича? Alignment се казва, което да, е какво, как е български? Подреждане на... на не знам съответствие. Трябва да е глагол, трябва да е коректност. Това е... Да, част от задачата. Това между другото доста дебела дума, до която предлагам след малко да стигнем до нея, защото тя има пък доста различни импликации. Но тук само за да може да завъртим тази част от разговора, да я позавържим. Искам да направя това разграничение. Тоест, окей, аз съм съгласен, че това е различно нещо. Той е в различен субстрат. Нали, нали, със сигурност не е въплатено в същата комбинация от риза, кожа и косми, което е Стоян Ставро. Нали. То е нещо друго. Нали, за мен не е ясно защо това нещо друго нали, не може да представлява същите характеристики, които човека, но няма влизам в тази тема в момента. Мисъл, не съм сигурен. Част от тях. Да, защото утре. Просто ние сме много повече, това искам да кажа. Може да. Много смисъл... по-различни, дали сме повече. Нека да приеме, че нали, ето, ако едното е направено от кожа и косми, а другото е направено от чипове там и силици, нали, е различно нещо. Аз съм окей. Okay. Нека да приеме това като оперативна разлика. Само, че. Нещо, което в крайна сметка то манифестира нали, като резултат. Нали, нали, има един лав, нали, if it quacks like a duck, нали, звучи ми, че е доста... Нали, в смисъл, има потенциала да изпълнява тая... Комуникация пак. Да ти свиждаш човека до комуникация, разбираш ли? Това е опасното. За мен това е опасно, когато говорим за изкуствен интелект, че всъщност прави една много голяма редукция на човешкото. Да, и това не ми харесва. Може. Би го подхванал от другата страна. До сега най-лесният начин да разграничаваме какво ни прави хора от всичко останало беше интелекта. Сега вече или това, което наричаме интелекта. Да, възможността да правим абстрактни понятия. Сега вече се оказа, че това е. Не е така. Това не значи, няма да ни направи по-малко хора. Няма да направи по-малко точно важното това да си човек. Точно просто така. Вече не е това мерилото. Нали? Затова някои хора казват, че вече минаваме в нова ера на човека. Не е homo sapiens, е homo sentient. Защо? Защото каквото прави човек, чувствата и емоцията. Ама знаеш ли колко време, нали, това беше просвещението? Значи това е философска тенденция. Нали? Това да дойде човек, че е интелигентен, дед викаш ти, що може да умножи 2-4 цифрени числа, значи голяма работа. Това всъщност е върха на айсберга, наречен просвещение. Нали, когато нали, философите казват, ние вече няма да се подчиняваме на религията, няма да се водим за рокличката, нали, ами ще излезем отпред с фактата, ще осветим пътя напред и ние ще покажем как хората знаят и това е най-важното, че хората имат знание. И всъщност има страшно много философи още от миналия век, които казват, че всъщност просвещението тотално се провали. И ние трябва да се върнем обратно и да кажем, че всъщност ние не сме толкова велики, защото сме толкова знаещи, а ние сме уязвими същества и нашата уязвимост е част от това, което сме. Нали, и тази уязвимост, това, че не можем да умножим 2-4 цифрени числа, е нещо, което ни прави такива, каквито сме. И то създава социални общности, създава етика, създава философия. Хиляда неща от нашата култура са продукт не на нашите невероятни изчислителни способности, защото ние не сме нали, схеми за изчисление, а нали, това, макар че и това сме, но ние имаме много други проблеми, така грубо казано, които генерират, имат творчески ефект за това, което сме ние. И от тази гледна точка това е точно така. Нали. В смисъл, крайно време е да кажем, просвещението е част от нас, но не е единственото, което ни прави хора. Тук може да задълбаваме и още повече и да кажем, че ужасите на 20 век и част на 21 век са функция на прекалено много абстрактни изчисления. Да, и прекалено много основаване върху интелект и рационалност. Нали? Тоталитарните режими, руския, нацистския, са едни дълбоко рационални режими, които не ти, ако помислиш, ако сложиш... Това е доста грубо преувеличение. Смисъл, тук трябва да предефинираш основните рационалност. Ценности, основните ценности, да, тук малко с бранда се биеме, съжалявам, но основните ценности... Не, смисъл,
Основна ценност, основна ценност, нали, на фашистския режим, не мога да кажеш, че е рационалност. Смисъл, ти можеш да имаш рационален прием вследствие на нещо, което е прието, но то е било първоначално субективно прието. Някой е казал, че ние сме по-добри, защото причини, но тия причини не са били рационални. Нали, смисъл, това... Дали, ако, особено ако гледаме Втората световна война и ако гледаме също и в случая при Сталин или Мао и така нататък, няма заявка за рационалност, няма заявка за нещо подобно. По-скоро следваш научния процес, слагаш си цел, петилетката, какво трябва да направя, това са ми целите. Какво е най-бързия и ефикасен начин да постигна тези цели? Еми всичките, които не могат да ги постигнат, луди и неефикасни, ги пускаш, казва и така. Да, това е много, много рационален извод. Това е ефикасно. Да. Инструментална рационалност. Инструментална рационалност. Да се върнем към това, което изговорихме. Смисъл, емоциите и съответно тия други неща, които са тази част от интелекта, ли е нещо, което ни разграничава в такъв случай. Да, смисъл, боли. Те е да боли нещо. И аз като ми кажеш, да боли, разбирам. Имам емпатия. Ние можем да споделим един общ свят, в който двамата не боли. И мен ме боли, когато теб те боли, и някак си знаем, че двамата ни боли. Това нещо как ще го направиш? Добре, дрона, автономния дрон, ако едното му крило е няма как да го боли сега, извинявайте. Сигнала, който ще усещаш, ще е еквивалентен на болка. В неговия свет. Имаше един разказ, днеска го търсих и не можах да го намеря, който беше много така на място за тази дискусия, която беше точно за това, за един дрон с изкуствен интелект, който го убива цивилни в някаква така арабско звучаща звучаща. Да. И убива цивилни, и там и жени, и деца, и нали, как страхотно. Той го възприема това. И убива и плаче. Да. Ох, как ме... не плаче, ама си казва, че има някаква разлика в честотата на виковете, нали, че маняк си малко по-гадно, когато са по-високо частотни, защото са по-малко. По-му е гадно. Ги наричат да biologicals, нали, получава някакви супер яка разка, ще се опитам на нещо. Това е невъзможно. Да, смисъл, okay. В Дискорда. Обаче, аз имам проблем с този подход. Смисъл, кой? Еми, когато, нали, сложиш на масата, нали, ето тук има някакъв потенциал, някаква технология, която изглежда, че има външните характеристики на нещо, което ние препознаваме в... Външни, имаме вътрешни. Да. Добре, смисъл. Добре. Очевидно има някакви външни характеристики. Ти вътрешни, не знам колко характеристики ще измериш в Никола, обаче може да прецениш, че съответно той все пак стои, мисли, говори, чувства, поти се и така нататък. Не? Двамата сме... Да, окей. Добре. И знаеш, ако... Ето, ние сега в момента имаме някакви модели, които част от това нещо го правят добре. Между другото, да си ги представяме утелесени и да дават заявката, че нали, ги боли, че се потят и така нататък. Не чак толкова да рече. Това подозирам, че ще се очудиме колко бързо може да се случи. Но ти тогава ще продължаваш да имаш съображението, че да има те, защото са от метал. Дай да помислим, обаче, да смисъл... Ще ги направят меки. Знаеш колко ще им сложат големи очи. Смисъл. Както казва, I don't bite. Знаеш колко хора ще го купат. Добре. В крайна сметка, според мен е частично проблемно, ако търсим винаги спасението в някакво изключение. Смисъл, по този начин, нали, винаги ние оставяме повече и повече в някакъв ъгъл, където повече неща ни отнемат. Сега са ти отнели вече комуникацията, което точно така звучи разговор за изкуствен интелект. Точно оттам от 90-те години от Дибо и Чомски, между другото, падна в същия капан. Нали? Каза, о, не, той човек е много повече от това. Okay. Не, пиш, okay. Ма не са отнели комуникацията, както не са отнели и шаха. Аз ще не знам да играя шаха. Имам предвид отнели комуникацията в контекста на разговор, който водим в момента. Не, да. Смисъл, имам предвид, не че ти не можеш да водиш комуникация, е че съответно, когато водим този разговор с тебе и казваме къде е мястото, където човек, нали, съответно е владее ситуацията, нали, сега в момента имаш още едно нещо, което може да каже това нещо. Мисъл, имаш още един неинтелект, където може да води такъв интелигентен разговор, където може да направи анализ на текст, където може да направи нещо абстрактно, където може да генерира изкуство и прочее. Тоест, това нещо вече сме го позагубили. Така че сега продължава нататък разговора, учили извадно. Мисля, че до година вече ще може да го сложим тук и да спори в реално време с Стоян. Да, разбираш какво е. Ама разбирам бутаме, те, бутаме нататък. Но аз не казвам, че има не трябва да е това мерило. Някакво изключение. Мерилото е едно общократно, имам аз с теб или с нас. Имаме едно общократно. Ние сме дроби на едно и също нещо, на нашите тела.
Виж, това е ключово. Значи, докато и не можеш да ги замениш телата. В смисъл, това е невъзможно. Защото моето тяло е минало от процеса на раждане през различни заболявания, през различни то е живяло като тяло и вътре се е оформило това, което Стоян Ставро в момента говори по някакъв начин. Това може да се имитира по друг начин. Някой друг може да говори много по-добре от него. Нямам никакъв проблем с това. Но аз не мога да споделям едно общократно с него, не мога да се разделя. С него на едно общократно. Дълта ми не е достатъчна, нали, защото няма тяло и аз затова няма как да му повярвам, че него го боли. Точно ме излъжи, като гледам, нали, актьорите, които гледам на един филм, ме карат да ревя на някакви, да речем, стандартни фрази, нали. Те ме убеждават, макар ще не са тела, те са някакви пиксели, които се движат по монитора. Нали, това със сигурност може да направи. В един момент ще има такъв изкуствен, който ще го направи. Ще дойде тук и ще гледа, както не си говорихме, че птиците всъщност са дронове, ти си всъщност изкуствен интелект, нали, къв си ти, я чакай да... Аз съм птица. Даже мога да те наръгам и да тече кръв и да паднеш и да умреш, след малко, нали, като си излезе да станеш обратно и са по такова, ще... смисъл се окаже, че си изкуствен. Нали, аз съм убеден, че има много добри начини да ме излъжат. Мен. Нали, но това, че ме е излъгал изкуствен интелект, той е много добър актьор, не го прави човек, разбираш ли, смисъл? Това бих казал и то излиза малко, в един момент става трансцендентално. Нали, в един свят, който е изцяло материален, нали, дори феноменологичното изглежда трансцендентално. И нали, ти просто го игнорираш. Кажеш, такова нещо няма. Щом едно нещо, щом квака като жаба, значи е жаба, точка. Окей, да, в един такъв разговор, който е изцяло функционален, това ще те върна между. Еми да, това е така. Ема да, ама това е само там. В моя свят, нали, една нещо, което квака, не е жаба. В моя свят. Окей. В един свят, в който трепим жаби, нали, и това е целта на някаква процедура, някакъв процес, да, няма проблем, ще изтрепим всички жаби, защото квакат. Обаче за мен, нали, е по-различно. И аз смятам, че човека никога няма да отстъпи пред, нали, тая идиосинкритичност, нали, в собственото си интерпретиране субективно на реалността, в което, нали, ще иска някакво общо кратно и то е тялото. Нали, тая въплатеност на човешкия интелект е нещо, което не позволява разговора. Много хубав, и много хубав prediction, така, предсказание за по-дългосрочно е, че точно тези технологии, за които говорим в момента, ще направят така, че хората след известно време ще почнат да дадат много по-малко месо. Защо? Защото точно след като интелектът спре да ни определя като човек, ще се върнем към емоциите, към тялото и съответно ще се почувстваме много по-близко до животните и ще е много по-неприемливо ще да се яда живота. Така че да. AGI ще направи хората вегани. Да. Чухте го първи в рацио. Това, което обаче на мен ми е интересно, защото нарочно го казах в началото. Да, да, тук искам малко да поръжа с такова, в раната. Знаеш до къде ще води това? Не, в смисъл, тук мисля, че не сме мога говорили конкретно това. Да си представяме, че Никола всъщност не е човек. Той, в смисъл, ние го виждаме в момента като проявление на човек, но всъщност това е някакъв паразит, който е иззел тялото на Никола Тулечки, който е мъртъв отдавна, но съответно той е обсебил, нали, неговите животворни функции. Китайската стая 2.0. Да. Или съответно, нали, е просто, нали, призрак, който се въплатил в това нещо, или е извънземно, което е придобило формата на Никола Тулечки. Да, или смисъл някакъв Last of Us еквивалент на... Нали, смисъл, едно от серия от тия неща, които в крайна сметка физическото му проявление е това, което ти окачествяваш като човек. И той е неразличим. Мисля, в крайна сметка той е това. И съответно ти си прав, това не е човек. Нали, в пълен смисъл, нали, когато говорим за изкуствен интелект, той няма да е човек. Той може да кажем в различни от тия случаи, че той само наподобява това, което ти очакваш, че човек би казал. Нали, съответно той просто предугажда това, което за тебе ще е комфортно, и то успява да намери нещото, което му позволява да се адаптира така, че да е перфектен в нашето общество. Така че сега Никола не е много добър в това нещо. Очевидно, то е, нали, 90% е стигнал. Но за тебе това е неразличимо, нали така? Мисъл, ако изглежда по този начин. Това иска да ти кажа, че всъщност уразличаването не става само на база на някакви интелектуални, абстрактни изчисления в мозъка. Самото тяло различава другото тяло. Значи, както Фройд не случайно е казал, нали, разделил нашия интелект, включително, нали, така да го наречим, на съзнание, свръхаз, подсъзнание, предсъзнавано, несъзнавано. Има хиляда компоненти. Там, където ме лъжиш, нали, обикновено е свръхаза, съзнанието, предсъзнанието, обаче има компоненти на моето тяло, защото при мен интелект се генерира
аз кажа не само в мозъка, а в цялото тяло. Нали? И в някаква степен, нали, това пак изглежда вече трансцендентално малко, нали? В някаква степен аз мисля през тялото си и тялото ми разпознава дали едно тяло е тяло или е мъртво или е живо и така, независимо от абстрактните процеси на разсъждение, които се случват в мозъка ми. Тоест аз имам други системи, защото моят интелект не е просто това, което си мисля. В момента не си контролирам сърцето, нали? Обаче нали, има нещо, което го кара да бие. Не си контролирам дишането, не контролирам много неща. И въпреки това те се случват. Не контролирам в момента сигурно още 5-6 процеса, които съществуват на мислене, говоря. Не просто на някакви други физиологични процеси. Само, че едно от тях успява да се вербализира и да се превърне в разговор. Аз съм изключително сложен в това отношение и съм уникален, всеки един от нас е такъв, но той е продукт на нашата въплътеност, това искам да кажа, и тя ще си пробие път, колкото и да я лъжеш. В един момент ще има големи проблеми, както знаем виртуалната реалност, примерно се сблъска с тази проприоцепция, така наречена, нали, първа, нали, защото се оказва, че ние уж влизаме, всичко е виртуално, ама почвам да повръщам, гадно ми и така натък. Ще излъжат и нея, но до някъде. Да. Но в този пример, като все пак аз ти навъх, защото, нали, ти малко го заобиколи все пак. Нали? Като захапи, това е. Сега ще се скараме. Добре, хубаво, ай се скараме. Аз пак не разбирам защо трябва така степен да се... Защо е толкова важно сравнението, нали? Може да приеме, че използваме думата просто, защото не сме измислили по-добра дума. Не, нали? На мен по-скоро ми е важно по някое време да стигнем до това дали неговото наподобяване до такава перфектна степен можем все пак да го приравним на биване. В смисъл, дали това е. Дали, ако ти не можеш да го различиш, това прави ли го такова? В смисъл, ако мога да си представиш, че нали, има body snatcher, в смисъл, буквално са ме заменили мене като човек и ти не можеш да я разпознаеш, това значи, че аз съм човек или съответно има някаква по-дълбока реалност, за която нямаш достъп. Много такива мисловни експерименти, наистина, с тези, нали, как се казваше, не вудуамите, дето ходят, нали, все едно са живи мъртви точно. Както и да е, нали, има много зомбите, точно така. Има зомби експеримент. Не, то там е точно обратното, нали? Да как да направим нещо, което изглежда като човек, което не е като човек. Ето това говори. Казва точно обратно. Нещо, което не е човек, което изглежда като човек. Е точно антизомби. Въпросът е, че има много такива експерименти. Те са само мисловни експерименти за това как можем да направим хора и те да не се различават. Еми до сега. Нали, това е останало просто фантазъм. Нали, да, ще направим много имитации в конкретни области. Като влезе тук, като влезе там, като видя това, като гледам това, нали, не си го в тези специални интелекти. Окей. Или неща, които наподобяват неща, които ние можем. Но за мен, нали, в смисъл, целият този опит, нали, даже изглежда малко патологичен. Защо се опитваме да направим хора при условие, че има 8 милиарда вече? Какъв е смисъл? И защото да не ги караме да правят глупости. Еми да не ги караме да правят задачи, които могат да... И кой ще правят 8 милиарда души? Зависи кой сай, на кой сай автор, sci-fi автор си... Виждам, че Стоян в крайна сметка не иска да отговори на този въпрос. Не, аз казвам, че няма как да се... Аз мога да сложа по друг начин въпрос. Колко ти в ежедневието си, с колко хора... имаш взимане-даване, когато си тяло на едно и също място с тях. И сега в 23-та година този може да го зададеш. Това... И всички, с които не си тяло с тях, там вече разликата става много-много по-разбита. Да. Нали? Като получиш имейл от някой, абсолютно, човек ли го е написал или не. Всичките ми имейли към Стоян Ставро са от GPT-4. Генерирани изкуствено. Това е пак комуникация. Но аз нямам това в момента се случва. Нали? Като гледаш е хората какви неща правят с тази технология, тя се фокусира точно от това. Не, дай да, защото освен нали 4, което е капсулован модел, така се каже, сега има едно Auto GPT, което е такова малко като демо и дайте да видим какво ще направят хората, нали, малко да разбереме, защото това е малко логиката на OpenAI, дай да разбереме какво правят тия технологии, за да не се застреляме в коляното. И то е свързано с интернет, има достъп до други технологии, примерно може да взаимодейства с сайтове, може да пише мейли, може да пише чатове и хората нали, го по-скарат, но хубаво. Аз между другото, ако не бях видял днеска за това нещо преди няколко дни, ако бях видял, ще да пусна един бот в Дискорда на Рацио да видим. Супер. Да видим какво ще направи, нали? Най-после малко съдържание. Да, и да му кажа да се прави на девойка и да нещо да задава въпроси и да видим какво ще направи. Да, но днеска нямаше как да стане. Мисля, но... да рече и задръстани нърдове ли тук? Що? Не, само да ви експеримент да видим. Виж, ние, айде така ще отгоре на Любо и да гледаме да тръгне в някаква друга посока. Че ние сме същества, които не само комуникираме.
Mm-hmm. Ние правим страшно много други неща, mm-hmm. които няма как да ги направи никой изкуствен интелект. Няма, затова просто страшно много различни. 90% от нещата, които правим. Холи до туалетна, извинявай, по начина, по който ние го правим. Обича ли по начина, по който ние го правим? Пуши ли? Не, аз не си казвам, че пуши, защото създава отпадъци. И така, да. Това е един от любимите ми приеми на икономист, като цитират хора, нали, пълно президента на Бразилия казал еди какво си, и обикновено казват, нали, he said without quoting evidence. Нали, смисъл, разбирам те. Разбирам ето, ето това е нещо, което е отвъд комуникацията. Виж, комуникацията има някакво споделен контекст, който е въплатен. Той е много повече от комуникация, защото е свят, жизнен свят. Mm. И затова Хайдегер, Хусер, хиляда други феноменолози, които се занимават с такъв тип философия, казват, че всъщност ние споделяме нещо много специфично, което ние създаваме и го създаваме през телата си. Без тези тела, нали, няма свят, в който да живеем. Не е жизнен. Не, това не е свят, в който имаме живо тяло, го наричат още. Не на българско. Обживяно, не просто, а живо тяло. Е, за това живо тяло говорим, че нали, каквото и да направим изкуствен интелект, той е много полезен и ще ни върши страшно много работа. Бъдещето е невъзможно без изкуствен интелект. Нали, насякъде ще има изкуствен интелект. Абсурд, нали, без него да мине. Но просто трябва да знаем и да не правим тази аналогия толкова лесна, толкова мързелива. И да кажем, ами то като нас, нали, то сега го боли, то сега пък реве, па сега му са ходи до туалетна, сега гладното и... Нали, това ще спечели доста икономически проекти, стартъпи с това, но реално... За гладно аналогията се свършва на батерията, смятам, че е окамено. Да, тук мисля, че... Страдание. Няма страдание. Не може да страда. Начина, по който можем в крайна сметка да не продължим нататък, по-скоро е като кажем, нали, окей, нали... Да. Нали, преди малко естаблишнахме, ако е направено от кожа и косми, нали, то прави нали, интелект. Невероятно нали, съответно, то, ако му се сере, нали, съответно то е интелект и така нататък. Нали, това е, нали, ако не му се и съответно просто иска точец, иска нали, там да е в сървър, но и така нататък е интелект прим. Окей, в смисъл, ето, имаме ги тия две неща. Само ще проблема идва, че в крайна сметка ние работиме с последиците от цялото това нещо, а не само с начинът, по който ги наричаме. Окей, то не трябва да еде, ама трябва да има ток. Голяма работа, че му казвам, че това яде прим, защото в крайна сметка пак яде по някакъв начин нещо. В смисъл, сложили сме просто друг лейбъл на това нещо, но то в крайна сметка не, сега се прави. Сега представи си един автономен робот, който има един коефициент на това колко може да бъде агресивен спрямо това колко е спешно да достигне до агресивен ток. И ще видиш как става, как един изкуствен интелект може да стане хенгри в един момент, когато на 1% ще стане много неприятен. Е изкуствен, естествен интелект. Гравитацията непрекъснато ма сваля на Земята. Ще стане много, много неприятен. И той е много агресивна. Аз това, че отпочвате ме разконспирирате и затова ще направя един финт и трябва да направя една биопауза. Да, не. Доста. Да, ще почвате да ме комбинирате. Доста тактически се случи това. Виж, битката почва да разреждаме редиците. Не, наистина, да. Смисъл такъв, това одухотворяване, смисъл наистина е различно, като преживяване е различно. Пак се връщам на феноменологията. Може. Е въпросът е, че смисъл тук според мен важната част... Да даваме такова значение. Важната част не е как го наричаме, а важната част е, че в крайна сметка споделяме един и същи физически свят с него. И в рамките на този физически свят, нали, ние споделяме ресурси, споделяме съответно динамики, нали, които са, ето, примерно, дали ти ще си напишеш, да кажем, есето по литература, нали, за 10-ти клас, или съответно ще го ведеш на GPT-4. В крайна сметка, крайният резултат от това нещо не ще може да бъде изпълнен или с импута, нали, смисъл, с нали, работата на човек, или с работата прима, ако казваме, че това не е работа, нали, на изкуствен интелект. И според мен това е в крайна сметка реално важното. Ами, това е важното в твоята рамка обаче, защото нали, освен физически има биологичен свят, има жизнен свят, нали, за който аз толкова настоявам и непрекъснато повтарям. Нали, това, което се случва в физическия свят, е едно, това, което се случва в биологичния свят е друго, което се случва в жизнения свят е трето. И ти всъщност гледаш само тази концептуална рамка. Някакъв имейл, който някой е получил някъде. Добре, ама имейла е много малка част от света, в който живее. Разбираш ли? Ти стигаш до него и ти оставаш само в тая плоскост и кажеш, да, там всичко е едно и също. Ма дай да влезем по-надълбоко. Още по-надълбоко, още по-надълбоко. Да видим дали е също. Ми не е същото. Да. Няма гладни изкуствени интелект. Да, както виждаш, ето аз. И не е въпрос на думи, просто е различно. Окей, не, смисъл.
както виждаш, нали, съгласих се. Нали, не казвам, че са гладни, казвам, че са гладни прим. Казвам, че са блъдни. Нали, смисъл... Трябва им ток, ако искаме да работят. Okay, това е. Okay. Но в крайна сметка, вследствие, вследствие на храната и вследствие на тока, те отиват и вършат работа и работа прим и съответно получават един резултат. И това се опитам да адресирам аз около един час. Ама пак аналогията, да. Аналогията тук е... Не, те, още имаме така тия автономните прахосмокачки, които в един момент, когато усетят, че са, че има свършва батерията и си отиват така в ъгълчето и спират. Сега, ти ако го ритнеш и ако го настъпиш, няма да отидат. Сега представи си, че това нещо не е автономна прахосмокачка, ми е един автономно ченге. След 10 години готов ли се обзаложим, че няма да има автономни ченгета? Дронове, той сега има такива дронове. Да, и сега представиш това автономно ченге, че се опитваш да го попречиш да си намери тока. Да. Между другото, още на едно събитие на Рацио Кив, колко давна си спомням, нали, че едно от нещата, които ще почнем да правим с такива, нали, все пак материализирани в обективна форма, роботи е да им се подиграваме, да ги унижаваме, е, да ги ритаме. Е, сега е това, гледай репортите на OpenAI. Да, то сега е така, аз говоря за едно събитие от преди 7 години. В смисъл, че, нали, реално, нали, човек веднага почва да пренася не само положителните неща, на някаква емпатия, нали, сега той е гладно, ами почва и лошите неща в характера, за нали, да ги унижава и си мислят, че нали, като го обидат, нали, това има някакъв ефект спрямо него. Не, така, по-скоро да го накара да се държи по някакъв неприемлив начин, нали, да псува, да казва връзницове, да... Да, чак и когато станат въплатени, тогава вече... Мене притеснението ми е следното. Че ако, нали, много настояваме само на това нещо, реално изпускаме по-голямата картина. Мисля, това според мен е другата крайност от това просто да кажеш, да бе, той е буквално като хората. Мисля, едната крайност е, да бе, това си е просто уберменш, просто е направен там от GC и съответно може да прави неща. Това, което казвам, е крайност. За мен е. Защото за мен това е противоположното. Че изглежда, че ние, щом не можем да направим такова пренасене на тия характеристики, ние казваме, че това нещо е някакси много повече го опитомяваме. Знаеш, и твърдим, че то е отделно, що е само инструментите, с което не съм сигурен, че това е изцяло по този начин. Колата какво е? Човек ли е? В смисъл, тя върши по-бързо от нас, тя върши работа и аз, като няма гориво, гладна ли е колата? Бе, това е нещо, което много по-добре комуникира. Не знам, аз познавам хора, които изпитват повече емоции към колата си, отколкото към жена си. Така че... Но не е крайност. Не е крайност. Аз признавам целият факт, нали, че това нещо се справя много по-добре от нас с N на брой задачи, които ние смятаме за важни в нашето общество, които е комуникация. Значи това, което отличава съвременната епоха, даже бих казал постмодерната, е именно това ускорение на комуникация, което много пъти сме си говорили. Нали, ние нямаме компетентността да се справим с тази информация, която ние сме набъкали в обществата си. Нали, изкуственият интелект е просто мана небесна. Нали, смисъл, без изкуствен интелект. Оправи нещата, защото това следене на всичките канали, след точно една година вече има ще пуснат виртуални асистенти, които ще са достатъчно релайви, персонализирани, може да се разчита на тях, да ти следят тази злободневната комуникация да ти я синтезират, да ти казват това важното, да ти пускат нотификация като е важно, като не е важно да не ти пускат и просто да може да се оправдаш. И да се обучават от тебе. Това вече е тук. И тук правят нещо, което ние правим много непрекъснато. Тоест, тази работа с информацията я правят прекрасно за нас. Нали? Тоест, не е нещо, което да кажеш, че тук няма разлика, че има разлика. Някаква изобщо не е същото. Напротив, в тази част те се правят прекрасно. Нали, както колата се справя прекрасно в това да не придвижи от точка 1 до точка 2, много по-добре от краката ми. Нали, смисъл, много по-бързо и много по-ефективно и много по-качествено вършат работа прим. Нали? И така нататък. Но никога не казвам, че колата се уморила, нали, че е гладна или че трябва да дам права. Защото и той почва и този разговор. Нали, трябва да дадем права на изкуствения интелект. Нали, смисъл, да направим за какво му са? Нали, смисъл, това е абсурдно. Разбираш, това е просто един приказки. Разбираш, това е художествена литература. Ето, това горе да ме притеснява, между другото. Смисъл, защото това е наистина крайния резултат. Когато приравняваш, според мен, изкуствен интелект на кола, нали, това показва, че наистина ние си представяме, че сме уникални. Че сме супер уникални с това, че има кожа и косми. Мисля, че това видиш ли, че мамата си трака колко сме специални. А според мен
А разликата е фундаментална от това, което ние описваме като предмети и като инструменти в момента, спрямо от това, което манифестират като характеристики изкуствените интелекти в момента. И то на относително basic нивото, което виждаме в GPT-4. В смисъл, нека да не се залъгваме, това няма да е върхът на технологиите, който е в момента. Ако погледнем една скала на възможностите им, която е логаритмична, през последните даже една година, година и нещо, разликата е фундаментална. Това е основен страх в момента, че не и хората казват, че прекалено бързо напредва, дори по-бързо, отколкото може да осмислиме какво прави. Затова някакви много умни хора казват, че трябва да спре за 6 месеца и на Мъск, неговите шизофрени, който подписа, че трябва да се спре ресърч и една седмица. След това каза, че аз си правя моя изкуствен интелект, защото ние другите са комерциални буклуци. Аз съм... труд. Труд GPT. Той как не се е вързал там с Тръмп? Той беше с... Не, с Тръмп, не, с OpenAI беше после. Не, сега някакви го поговорите. Идеята ми е, че най-вероятно това ще доескалира допълнително и в момента да правим аналогии с миналото за нещо, което сме имали като инструмент, според мен е наивно. Колите тези конете са изглеждали точно така. Аз тук ще споря, защото нужно е да се прави, точно за да може да се контекстуализира нуждата да се използва тази същата антропоморфизираща лексика, за да се говори за възможностите на това, защото иначе пък падаш в капана, защото нещо, което говори, което има твърдения, което спори, което ти разказва вицове ми, малко трудно е да не го смяташ като някакъв вид живот. И затова е хубаво да се говори като за колата, лопатата, ножа. Като за. Да. Въпросът е, че сърча. Разликата в аналогията, тук кажи дали според тебе това работи по този начин, но колата аз мога да отида и да приемам, че разбирам от коли. Бе, ти е модерните не съм много сигурен, че да разбереш какво става в нея. До някаква степен се разбираем, защото в крайна сметка някой е събрал там свещите, мотора, ремъците. Не е черна кутия, добре. Ние в момента нямаме нито в историята ни, нито към момента инструмент, който ние сме създали и съответно да не разбираме. Точно така. Това просто до момента... Това е основна разлика. Да. И смисъл, дали ще е кола, дали ще е гаечен ключ, дали ще е каквото иде, в крайна сметка знаем как работи. No. И сега, като кажем, да, той е просто по-фенси инструмент, само че за комуникация, хубаво де, как работи като е само по-фенси инструмент? Смисъл... Тук, аналогията, която чух сега, идвайки слушайки един подкаст от учен в MIT, който изследва тези езикови модели и той каза, че те правят нещо също както неврохирургията, само че с натренирани езикови модели. И неврохирурга какво прави? Опита се да разбере как работи мозъка, ама това с което борави е много ограничено и той мозък е на нищо не прилича. Няма как да разбереш как нищо не прилича. Буквално на нищо не прилича. Особено моя, да. Да. И те правят същото нещо с натренирани езикови модели. Тоест опитват се да по някакъв начин да надникнат вътре, но е горе-долу толкова трудно, колкото да разбереш какво прави мозъка. Така че да, това са инструменти, които не знаем как работят. И аналогията между другото е доста показателна, че нещото, което може да го приличим изобщо на това нещо, е единственото друго нещо, към което нямаме пряк достъп. Знаем, че работи, защото го имаме всичките, обаче очевидно все още за нас е до голяма степен черна кутия и те първо имаме някаква опознаваемост на това нещо. И затова аз имам проблем с тази аналогия, разбираш? Виж, това, което един генерален изкуствен интелект, ако приемем, че може да прилича на ChatGPT-4 и така нататък, прави добре, е нещо, което никоя друга вещ не е правил, да комуникира. Това е нещо, което го прави толкова убедително. То комуникира. Но няма разлика, защото комуникацията е нещо много сложно като феномен. Само няма да те прекъсна на секунда. От предвижването. Ти каза генерален. Това е, според мен, друго нещо, защото ние не знаем какво е в портфолиото на генерален изкуствен интелект. Като че ли това се налага, нещо, което можеш да общуваш, като да си представиш, че срещу себе си имаш личност, да си представиш, да бъдеш излъган за това, че всъщност имаш насреща си някой, който разбира какво ти му казваш и прави това, което очакваш от теб да направиш. Това стъпало вече. Това в момента го има. Теста на Туринг отдавна. И има какво повече? Добре, какво още трябва да има един генерален интелект според вас? Според мен е за дебата дали генерален, дали
тези технологии в момента са достигнали интелект или не, сме вече в, в тази сивата зона, когато трябва да си говорим, що е то точно, ама точно какво значи интелект или не. Така че, горе-долу са там и да кажа... За мен е конкретно границата, наистина по-скоро това, с което Стоян започна, воля. Защото ако в момента само на база на само на база на нали, промптове и съответно той само отговаря и изпълнява задачи, нали, то е... А това е демото. Те, в момента, в който му дадеш някаква задача и има повече стъпки да стигне до някаква цел, то е напълно способно и то даже вече някакви хора са правили експерименти. Нали? Примерно да му кажа да измисли някакъв план и после да го имплементира. И то почва да, примерно, кажи, да му казва да събере фолуъри в Twitter. И то почва да говори с някакви хора, да ги пита някакви неща и да не, тогава може да кажеш, че има воля. Не изпълнява си задача. Сега точно воля ли е, но има някаква задача, целеустремен да постигне някаква цел. Там нататък и пак влизаме в що е то воля, в някаква семантика. Така че това стъпало вече сме го постигнали. Следващото стъпало, между другото, интересно е за суперинтелект. Какво значи суперинтелект? Значи изкуствен интелект, който прави, сам създава изкуствен интелект. И това е следващото стъпало, от което всички ги е страх. Тоест, че нали, почва да се пресъздава, прави по-умно като себе си, което се пресъздава, което прави по-умно като себе си. Нали, допреди няколко години нали, казваха, че едното най-страшното нещо, което може да направи с едно по-адванс AI е да го научиш да коди. Защото това значи да го научиш да се самоопределя. А защо би го правил? Кое защо би го правил? Защо би правил един супер, един изкуствен интелект, друг по-добър изкуствен интелект? Някой ще му каже, че да го направи. Ими, значи. И защо, или защото ще осъзнае, че това е единственият начин да постигне някаква цел, която му е възложена. Или която е emergent, която се е самосъздала, самозародила. Примерът, който ти даде, ето, да вземе най-много фолуъри в Twitter, мога да прецени, че то не е оптимално в правене на... Това нещо ще направи друг модел, който да може да е оптимизиран за правене на Twitter фолуъри. Да, и му казваш, защо ти си толкова, му казваш, имаш ограничен ресурс, примерно имаш ето тези хардуерни параметри, което нали, пак връщаме се на оръжията. И в този дрон, сега такъв е хардуера, сега ти трябва да постигнеш тия цел и той казва, да, ама. Аз така съм малко, дай да видя и мога да се самооптимизирам и то от някаква оптимизационна задача и така ще тръгна. Аз много, много ясно мога да си го представя и те хората, това ги е, това сега е притеснението, че ще тръгна експоненциално нагоре и съвсем си му се изпуснат юздите. Това усещаш ли, че това е страх от самия себе си на практика, не от изкуствения интелект, ами това е тук за психоаналитики този разговор, според мен. Трябва да дойде някой, който разбира от това. Не, наистина, защото става въпрос за страх от самия себе си. И въображение, което на практика репликира нали, дълбоки страхове на човечеството реално. И това са проекции отново, проекции. Да. И затова за мен това е безумен разговор без психоаналитик. Даже психиатър бих казал. Значи, за мен тези разговори, нали, в които ще дойде някакъв свръхинтелект, който ще почне да прави някакви невероятни неща и така, които много сериозно експлоатира. Затова толкова много се гледа такива филми, нали, от Холивуд продукции и прочее, защото те удрят в едно на дълбоко ниво на подсъзнанието, нали, докато ние си мислим тук високо интелектуално на ниво, нали, абстрактни понятия и изчисления и прочее, нали, всъщност цялата причина, поради която водим толкова разгорещено този разговор, не само ние, е факта, че те удрят в подсъзнанието ми някакви страхове, нали, древни страхове, нали, ще изпуска контрола и така нататък. И за това смятам, че трябва да се отрезвим, нали, ако говорим за такива неща, не трябва да ескалира подсъзнателната линия, нали, на това предусещане на някакви страхове. Мъзки, всякакви, дето ти го каза, шизофрения. Нали, това е доста добра дума, нали, за това, което прави. Може една седмица да кажеш, че да подпишеш писмото, спираме девелопмент и следващата седмица да обявиш стартъп, че правиш. Нелепо е това. Но според мен тук има много голяма, много интересен разговор за психоаналитичен анализ, психоаналитичен подход, иначе е тавтологичен. На този страх от супер свръх или къв си. Тези хора просто трябва да минат. Един разговор би бил доста добър интересен. Защо се страхуваме от това? А не, дайте сега си пустим въображението и да го караме. Някакви невероятни висини. Аз там имам забележка с въображението, защото нали, обикновено с повечето технологии, повечето развитие на обществото, нали, изкуството и литературата някакси са стигнали там. И аз съм голям фен на sci-fi. И знам горе-долу как се говори за изкуствен интелект в книгите последните 100 години. И в момента някакси издиша. Няма го, нали... Не може да го изпреваря. В момента реалността почти е настигнала. А, отпреде, според мен. Почти е настигнала и, нали, и там, където се говори за изкуствен интелект, е някакво карикатурно, нали, терминатора.
няма... I'll be back. Не напредва достатъчно бързо. И това е доста плашещо. И затова според мен това ги плаши подсъзнателно, защото наистина са, са така малко в ступор какво се случва, какво се случва. Никой няма представа какво се случва. Да, и тук все пак аз съм до голяма степен съгласен, защото това е алармизъм. Нали, то със сигурност е алармизъм. Въпросът е, че нали, понякога може да е алармизъм и все пак да е проблем. А, то си е проблем, да. И някакси, мен това, което ми се иска е, нали, защото аз оценявам, че това, което ти казаш е едната крайност, другото, което нали, Ютковски, нали, където обяснява, нали, дайте да взривим всички дата центрове и така нататък, което също е някаква крайност. Ма той не може да се обоснове, аз там не го разбрах. Да, пиче сега се малко лутно. Според мен, принцип на предпазливост. Трябва да може да говорим за този тип проблеми по начин, по който казваме, хубаво, добре, сега да приеме, че няма в други ден да се появи някакъв супер интелидженс, нали, изкуствен интелект и така нататък, и да почва да ни прави там на домати или там каквото иска да прави, или там paperclip maximizer. Не е мисъл да ни прави на малки там предметчета, защото това му е целевата функция. Или да ни зароби, нали, това е робот, нали, да. Там е фабулата. Как скаха на български тия работи? Клиповете, да, забрави. Но и това е фабулата. Кламери. Да. Това е фабулата на iRobot-а. Създаване на клавери. Следва do no harm to humans. Не трябва да създаваш вреда на хората. То е достатъчно момент да види, че хората си правят супер много вреда. Съответно, какво, за да не правиш вреда на хората, трябва да ги поробиш. Да, и дефинирай вреда, човек. Да. Това е едно от най-... Еми, вреда, хората се убиват един друг. Това ще направя така, че да не се убиват. Да, идеята ми е, че ако отделиме то, мисля, непосредствено изведнъж проблем, който се случва в момента. Нали? Изглежда, че нали, за много хора това е сега ще дойде, ще стане ужаса. Нали? Ако го отделиме просто да е все пак някъде настрани, и кажем, хубаво да е, ама все пак има ли някакъв проблем, който трябва да ни притеснява, който е различен от проблемите, които сме имали до момента. В смисъл, че не е икономически проблем в момента, че не е продоволствен проблем, че не е свързан само с лапанизация на тия неща, че не са тия класическите неща, които сме имали до момента. И знаеш, има просто отделен проблем, който е свързан с някаква форма на агентура прим, не конкретно по начин, по който е при хората, а друг тип агентура, която потенциално може ние да не сме ужасно хепи с резултатите, които водят от нейното съществуване. В смисъл, то до голяма степен, аз затова ти казах, че не тук говорим за един общ свят, в който сме с каквото и да е това. Николас Луман и негови така последователи ученици всъщност се занимават точно с начина, по който да интегрираме изкуствения интелект. Това е просто една нова система в системата от системи, за която той мисли в обществото. Обществото е система от най-различни системи, биологични, социални. Комуникацията е една, икономиката е друга система, такава, която си има. Нали сме си говорили за това повод на един друг подкаст и филм даже. Нали, и всъщност просто се появява една нова, изключително различна. Ние сме уникални наистина, но и изкуственият интелект е изключително уникален. И ще бъде все по-уникален. И той ще е различна система. И ние ще трябва да намерим начин да интегрираме. Тоест, аз играя шах. Нищо, че ако тръгна да играя с компютъра, той ще ме пръсне от бой. Ти пак си играеш. Да, и пак си играеш. Само, че като ми трябва, нали, примерно, да измисля нещо невероятно и да го пробвам, отивам го пробвам там. Но това не е някакво напрежение. Не е повод да се гръмна, защото не мога да бия, нали, компютъра на шах. Просто това е друга система. Както аз, нали, мога да отида с колата до Пловдив, но мога да реша и пиша да отида. И да се направи приключение. Може да отидеш с колата и да ги кажеш да те закара сама, което е много яко. И това е между другото разговор, защото в момента говорим си, всички си говорят, нали, за проблемите, колко опасно, но дайте си поговорим малко за колко яко всъщност. Защото колко много неща. Може да пуснеш сама да ходи, пък ти си отидеш. Да, може да пуснеш колата сама да ходи, ти да си къркаш, докато те вози. Това е прекрасно. Ако те спръчен вече, кажеш, не знам, прави се там. Ето го сапорта на Тесла, пиши ме. Пиши ме. Той ще си пусне по, той. Да. И по-конкретно, всичкият софтуер, който се произвежда, ще стане много як. Защото вече коденето е много лесно. Това вече го има. Да. Напълно практично. Там, където вчера отнемаше 2 часа да напишеш една функция, сега отнема 10 минути. Нали? Това представи си как скалира и представи си след 10 години, какво за 10 години, след една година, представи колко по-готино ще е всичко, което пипаш. Нали? Колко по-хубав ще знаеш, мен това продукта, който... Нещо, което това е точно така. Смятам, че наистина имам невероятни неща, които му помагат, но това улеснение, имаш един, такъв дед, привърташ и живот си един с, нали, най-накрая с кабе, то кога мина живота ми. Всъщност, реално, мен това, което ме притеснява е, че, нали, това спестяване усилие, което е мързел, друг начин казано, или
двигателя на прогреса, нали, защото е едно и също, нали, реално има някакви граници. Нали, може би трябва да, да знам, ам ще ни е много, много ще ни е трудно да сложим такива граници. Все по-трудно ще ни е при такива инструменти, толкова ефективни, толкова добри. Просто не си представям защо аз ще напиша някакъв собствен имейл. Нали, това е както, сега както пиш, не пишеш картички. Едно време аз съм писал картички. Аз не мога да се чета. Аз все още пиша картички. Да, ти беше споменал за това нещо. Обаче колко хора пишат картички? Отишъл съм на море и пиша картичка български пощ. Тя ще отида, аз ще отида преди нея, нали ще се върна. Нали, смисъл, да, да, абсурд. И това е усилие. Да. Разбираш ли, аз ще чуя наистина, защото това е сериозен разговор, защото децата продължават да, да пишат ръкописно, защото има някакво смисъл, за мозъка е важно. Mm. Нали, смисъл, хиляда има неща, които могат да се казват. Но когато имаш такъв инструмент толкова добър, аз половина, не бе, 80% от нещата, които вържа, ще ги скипна, така да се каже. И какво ще правя и как това ще се отрази върху, нали, ти ще пиш нещо, уши ми пяш, уши в очета, уши ти отговоря, нали, дето казаха, не оставихме аватарите да си говорят, ни дай да пием. Еми, това не е ли прекрасно? Ама защо трябва да си губиш времето в нещо, което може машината да свърши? Да, може да пиеш, може да ходиш на планина, може да е беш, може много неща да правиш, за които нямаш иначе време, защото трябва да правиш нещо, което се налага в момента да отговориш на 10 мейл. Не. Добре. Даже не знам откъде да. Да, смисъл, тук покрай положителните, според мен, ще изкочат много такива негативни. Аз точно това съм се опитвал да си осмисля, защото вече от известно време си ползвам доста активно GPT-4. Смисъл, горе, откакто излезе, тогава фанах малко по-дебело да го ползвам. Аз ти разказах, нали? И за работа го ползвам, и за всеки неща, за ресърч и така нататък. За дайджест на информация, реално. Да, мисъл, за доста различни неща. Доста различни неща е много полезно. И примерно две неща. Едното е, продължаваме да му казваме, че инструмент. Сори, пичове, по начина, по който взаимодействаш с това нещо, главно, защото е комуникация, е много трудно да го мислиш за него като инструмент. Така е. Смисъл, много е, точно така. Е инстинктивно, много некомфортно да мислиш за него като инструмент. Едното, което мисля, че, нали, може да е илюзия, естествено, но примерно начинът, по който аз използвам всичките останали инструменти, дали ще е Excel, дали ще е кола, дали ще е четка за зъби, нали, не работят по този начин. И единствено заради словото, защото ти говориш с него. Да, и второто, разпознаваш най-личност точно, защото може да комуникираш с нея, разбираш. Затова, защото ние до сега нямаме нещо, което може да комуникираме. И смятаме, че всяко нещо, което може да комуникираме, е такова като нас. Затова е толкова инстинктивно да му повярваш. Това толкова ги е страх хората. Защото му повярваш. Това е първата, нали, така първия нисък плод, който те технологии ще обърнат, е точно интерфейс за говорене. И най-накрая тази задача е решение, че ще почнеш да си говориш с всичките устройства, там където преди трябваше да намериш. Аз предвиждам, че до една година няма да имаме проблеми с настройките. Аз редовно във Facebook се опитвам да някаква настройка да намеря и губам минути, включително може до половин час да стоя, търся някаква настройка, нещо да мога в страница си да споменам. Интерфейсите до голяма степен мисля, че почва да биват решени. Ще бъдат изцяло комуникация. Да. Кажи му какво, говори с него, докато не си свършиш едно, си имаш някакъв асистент, който го прави. И това вече има, между другото Google имат, се пусна и сега се Palmi, ако не се лъжа. Palmi, което е езиков модел, интерфейс за роботика. Т.е. ти си производител на роботи, там Boston Dynamics, има спецификация как да го закачиш към Palmi. От другата страна имаш езиков модел, с който комуникираш с робота, казваш на робота какво да прави. Това вече са го пуснали. Нали, това е доста жълто. И затова е толкова трудно това, което казваш. Абсолютно 100% е така. Тоест, нали, всяки там смарт-хоум, всичко това ще е с говор. Аз нямам търпение, между другото, да го сложа в ръцете на децата да ви какво ще направя. Khan Academy, която между другото тези, които имат деца, невероятно приложение. Khan Academy Kids е супер. Нали, то учи децата ви на математика и нали, започва от нулата и малко по малко надгражда и ги учи там да слагат купчета, да броят, и е много готино. Те интегрират GPT-4 за такъв виртуален асистент, нали, който си комуникира с децата и ще ги учи вече персонализирано. Това нещо според мен ще е невероятно. Ще ги направи. Ето, между другото, вследствие на ползване и вследствие на начин, по който аз за момента го възприем, второто нещо, което ме притеснява всъщност и ме притеснява може би малко по-текущо, отколкото на всеки там AGI и прочие ужас, е, че начинът по който боравим с информация, ние много сме си говорили за темата за как в момента пълно има по-малко интерес за влизане в дълбочина, нали, загуба на доверие към експерти и неща и така нататък. Ами, за мен това е това на стероиди.
Защото изведнъж не само, че няма нужда да помниш неща, но няма нужда да мислиш как да се аргументираш. Даже и да ги разбираш няма нужда. Да, мисъл, това, което... това, което със сигурност, да, смисъл, аз виждам, че има съществена разлика в начин, по който кореспондираш с това нещо. Не? Начин, по който можеш да надграждаш промптовете си, нали? Как надграждаш на база на различни отговори и така нататък. Така че да получиш по-правилно нещо, което правиш. Но напълно реалистично е ти в момента. Представи си, че си рандъм момче на 14, нали? Да отидеш и съответно вследствие на диалог с GPT-4 да генерираш доста добре аргументиран имейл на някаква тема, където ти нямаш даже идея за какво става дума в тази. Мисля, ти можеш да напишеш нали, есе базирано върху разговор между Кант и Платон, нали, и така нататък. Mm-hmm. И съответно ти вътре ама една дефиниция да не си чул предварително, да не си осмислил, и това нещо да е изцяло отделено от някакъв естествен интелект. Реално, изкуственият интелект ще е единственото интелигентно нещо в залата, нали, което ще е генерирало нещо, което в крайна сметка има стойност, а отзад, зад клавиатурното устройство, единственото нещо, което ще е направило, е просто много базов промпт да е подало, така че да навигира вече рамата стоеност да излезе от тая машина, която имаме. Да. Мене това повече ме бъгва, че рано по този начин мога почваме да губиме достъп до познание. Аз бих казал, просто трябва да преосмислиме защо трябва да напише това есе до появата на тези технологии. Писането на есе за Кант, и забравих другия философ. Кант си говори с Платон. Да, Кант си говори с Платон. Е вид прокси, измерване на доколко някой човек разбира отдадена тема и доколко може да задълбочи в нея. Сега просто няма да мериш по този начин. Както преди да има калкулатори, да кажеш на някой да сметне да сметне нещо, ще прокси за това колко се е научил да разпознава числата и да знае аритметика. Сега вече не можеш да го използваш това за такъв тип тест. Така че само това е. Трябва, и други въпроси, защо би му трябвало на въпросния 14 годишен келеш да напише това есе. Аз единствената причина, по която се сещам, е да мине някакъв изпит. Тоест тук еквивалента в ситуацията, която Стоян описва, да мине някакъв изпит. В момента просто не трябва да има изпит, който може с тази технология да бъде изложен. Нека да го променя, пример, защото нали, тук есе го асоциираме нали, с по-скоро някакъв курикулум, с нещо, което се изисква, нали, някаква администрация и прочее. Представи си по-реален пример. В смисъл, просто хора си говорят в някаква социална медия. Нали, и съответно ти отново си 14 годишен прекрасен човек на Елеке, нали, който иска просто да е адекватен. Нали, смисъл, ти когато си тинейджер особено, ти естествено искаш да можеш да принадлежиш в някаква общност, нали, да можеш съответно да комуникираш интелигентно, да демонстрираш, че си адекватен в някаква, в някаква сфера и така нататък. И окей, отиваш, виждаш някакви хора си говорят за някакви неща или си чатат и прочее, ти нямаш никаква идея какво се случва, нали, цак, цак, и съответно ти вече можеш да почваш да бъдеш адекватен без да имаш равно осмислене на каквото и да от тази тема. И мен това ми създава малко... Това, което изчезва е общия свят. Същото е. Ма пак, това е абсолютно същия пример, защото пак тази адекватна социалната медия е прокси. Тя е прокси, за да може накрая девойката да приеме поканата за среща, да бъде там. Възпроизводството. Това е да бъде там и ти да отидеш и тя ти се вържи. Може никога. В един момент няма да сработи, защото ти ще отидеш и след десетки есета закачи си пълен олигофрен. И следващия момент ще има изкуствен интелект, който засича дали някой е така. Смисъл, това ще се саморегулира, защото ти нече ли това ги интересува. Всичко е прокси за дали ще приеме да отиде на срещата. Така че същия... Но не ни ли отнема в такъв случай това нещо? Смисъл, разбирам те, нали, то в крайна сметка, ти ако направиш този тежък редукционизъм, нали, в крайна сметка, нали, дали ще успее човека да се възпроизведе, нали, окей, ние сме животни. Смисъл, по някое време мога кажа, че всички ще имат достъп до тези инструменти, те няма да са акумулирани някакви базови знания и съответно по някое време те все пак като се видят, нали, там и двамата ще нали, и съответно ще случи магията. Ама пак ще има, те ще се саморегулираш, ще се намери начин
тези технологии да не, да не пречат на основния процес, който е, нали, да се... Ама Никола, ако беше това целта, ние ще имаме по 40 деца в момента, нали? Не, това е друго, защото е трудно се гледат. Е, значи не е възпроизводството целта. Тоест има някаква друга цел, която се поставяме. Възпроизводството е, е така мимохолно. Ама аз не съм казал, че ще се възпроизвежда. А, добре. Какво стана с християнските ценности? Да. Добре. Не, според мен губим нещо и това губим общия свят, който общ свят се създава в един херменевтичен начин на разсъждаване върху него на базата на определена традиция. Значи това да пишеш се, да знаеш кой е Кант, кой е Платон или кой е някой, айде, Иван Вазов, Христо Ботев и така, означава да се впишеш в някаква традиция. И това вписване изисква усилия, изисква, нали, наистина да си намериш мястото там, да, да проследиш първо, да разпознаеш тая траектория на традицията, да, да разпознаеш собствената нейната терминология, нещата, които са е вълнували, нещата, които са били важни за тези хора в различните моменти, как се променяли. Тази, как да кажа, генеалогия, както нарича Фуко, предполага, ти да влезеш в традицията, полагайки определени усилия. Иначе няма как да стане. Ако някой друг просто ти сдъвчи и ти каже, бе, това кажи и ти сложи някаква реплика в устата, ти ставаш кукла на конци. И тогава реално ти нямаш никаква общност в този чат или в тази общност, в този свят, в който живееш, реално той не е твой. И това е голям проблем наистина, защото ние просто ще останем, това, което ще направи изкуственият интелект поради невероятно добрата комуникация, която предлага, и то толкова лесно и толкова ефтино, е, че ще останем без реална комуникация. Както нали, шахът вече се обезмисля за много хора, макар че нали, може би трябва да търсиш нещо друго в шах, както и ти казваш. Може трябва да преосмислим, що пишем се, що играем шах. Не е да победа. Най-вероятно мисли нещо друго. И въпреки това, това не е като шаха. Нали, това да си заедно с някой друг е по-различно и там залогът е огромен. Нали, там не е просто нали, да мести ни фигури. И от тази гледна точка наистина смятам, че точно както нали, говорихме при имунизациите, че нали, най-големият им успех нали, в крайна сметка се оказва провал за тях, защото после никой не ги иска, нали, защото те са толкова успешни, че в крайна сметка няма нужда. Не казах, какво карахме толкова пари. Малко е така и при комуникацията. Нали, големият успех нали, на това, че ние предлагаме изкуствените, който комуникира невероятно, ще бъде нали, абсолютния краш на, на комуникацията. Нали, трябва да преосмислиме. Трябва по какъв да начин, да, как, точно така. Какво значи възможността да комуникираш адекватно, особено в нали, не присъствена среда. Затова след известно време ще е много по-важно как танцуваш, примерно. Отколкото сега. Ами у нея нали? Ги показват, танцуваха добре. И тогава ще си има изкуствен интелект робот, който те учи да танцуваш, но си много важно. Аз приема не мога да танцувам. Много, много съм зле. Мога е, също трябва. Мога хубаво да пиша обаче. Но също. Да, не, аз вече там съм... Те тия майлстоуни съм ги покрил. Нямам. Ами, не знам, може би положителното нещо от цялата, цялата тази история, защото тази аналогия с шаха доста често се прави нагоре-надолу, е, че някой всъщност, защото нали сега в момента имаш много там възпроизведени, даже и за тебе бях направил, нали, такива стихове нали, за Стоян Ставро, нали, които бяха... Той добре справя. Да, добре справя, но, но мисля, че тази аналогия мисля, че много добре работи при шаха, защото кой гледа мачове на шах между два изкуствени интелекта? Защото те са много по-добри там от, от Каспаров, от неща и т.н. Кой ги гледа? Има ли пазар за няма хора, свят, които стоят и гледат два изкуствени интелекта, които се смазват, нали, които да правят някакви божествени неща и така нататък? Не, защото очевидно това не ни е някакси, първоначално е било интересно ни там покрието с гросмайстор. Не гледали сме там три мача и сега сме аз съм окей, смисъл ще си гледам това. Каспаров много лошо го прие загубата. Там е, да, да, искаш идеята ми, емоции, че... нали... Идеята ми, че... Много лошо, много лошо. Да, да, изкусен интелект не го прие добре, но Каспаров го прие много, много, много. Идеята ми е, че нали, може би, че част от резултатността, нали, от нещата, които възпроизвеждат в момента на различните видове там, дали ще са ChatGPT-та или там MidJourney-та и прочее и така нататък, в крайна сметка могат да възпроизведат нещо, което ние ще успеем да разпознаваме като нещо, което няма стойност за нас по същия начин, по който нали, знаем, че няма стойност, че нали, два изкуствени интелекта стоят и играят, защото те просто стоят и случат се някакви неща, се та. Нали, няма, не, не няма е също. Свят, пак казвам. Така че може би нали, това като някаква финална положителна нотка, не знам дали ще съгласите с мен, нали, може би има, има някакво такова бъдеще, в което нали, това, което и ти казваш, нали, ще има някакъв изкуствен интелект, който ще може да засича пък, че... Да, който ще засича, приема, че някой пише с и така нататък и така нататък и просто ще променим начина си, по който възприемаме този тип комуникация. И в крайна сметка, стойностното нещо няма да е
човека, който е копипейснал от GPT-4, нали, анализа на критика на чистия разум, нали, а ще е човека, който да може да ти разкаже нещо. Човека, с него, който може да го ползва по-добре от другите хора. Също като излезе на Photoshop и всичките илюстратори казаха, леле, взеха ни работата, защото вече всеки може да стане илюстратор. Ами не, всеки има илюстратори, които го ползват много добре, останалите са някакви лъйци, които правят нещо с Photoshop. Нали? В момента не... аналогията е същата, са хора, които могат добре да ползват тия технологии и да правят готини неща, и хора, които не могат да ги ползват и които са дебили, които не правят готини, както и сега. И неща, за които, и което не ги прави по-малко хора. И неща, за които да се ползват тия неща, и неща, за които просто няма да си намерят място под слънцето. Смисъл, защото то, надали това е универсална технология за абсолютно всичко за винаги, а по-скоро нали, ще успее да се отложи като нещо, което е полезно в конкретни домени. А и въпрос е как ще се нагодиме към тази нова технология. Един колега ми каза, че сега всичките сборници за sci-fi истории рязко са спряли да приемат събмишени от хора, които вече не познават. Защо? Mm-hmm. Защото започнали да ги заливат с bullshit текст, генериран от GPT, който някой трябва да чете и да оценява, и просто не може да смогне. Нали? Mm-hmm. Така, и аз нямам съмнение, че се нагодат, нали, че обществото се нагоди, и най-вече, че децата интуитивно ще му фанат цаката, нали? Защото те си следват една тяхна линия. Това с вас ми го говорихме миналия път, между другото, че нали, по същия начин, по който мисля, че си говорихме там за фалшиви новини, нали, че начина, по който ние имаме някаква интуиция в момента... С Васко го говориха те. Да. Не го ли говорихме и ние? Те говориха. За това, че децата ще се справят с това. Да, за коментар. Да. Нали, въпрос на трениране, така да се каже. Да, защото може да се окаже, че и наистина и ние ще сме гъвкави достатъчно, така че не може да го навигираме. Да, ама, как да кажа, децата, малко е странно родителите да разчитат на децата си. Са обикновено, обикновено отговорността не е на деца. Това е някаква форма на прехвърляне на отговорност. Бе, дайте пием тук и да едем, пък те ще се оправят с екологичните проблеми. Бе, дайте правим тук някакви изкуствени интелекти, пък те децата ще се оправят. Те са много, много умни са децата, а на здраве. Разбирам какво искаш да кажеш, но в него се съдържа един отказ от отговорност, който мен не ми харесва съвсем. Защото да, те ще се справят, те ще намерят начин, нали, да оцелеят. Ама нали, нашата отговорност е да им помогнем за това. Нали, смисъл на базата на някакъв опит, на нещо, което може да им предложим. Аз не казвам, че трябва да бягам от отговорност. Да. Така че нали, това не решава проблема. Това е един такъв нали, оптимизъм, който крие зад себе си една сянка. Нали, за това, че ние на здраве. Нали, смисъл, па децата ще се оправят. Не, ние правим тези неща и ние трябва да поемем отговорността за това, какво ще се случи с децата ни с тях. Ние ще и да им кажем най-малко, какво мислим ние. Ние ще го разбереме на такова на абстрактно когнитивно ниво, колкото можем. Децата ще го разберат такова bottom-up, просто ще го осъзнаят и ще разберат и ще открият някакви неща, което да ще се натренират, ще открият някакви неща, модел, които ние не можем. В смисъл, ние се натренираме за неща, примерно как караш колело. Нали? В смисъл, ти не може да ми обясниш как го караш колело, да после караш колело. Който не е виждал 2-годишно дете с таблета колко добре е. Това е също да кажем, да че температура плюс 45 градуса, те ще се оправят, или пък не радиация, те ще измрът, не ще се оправят. Не, ще се натренират в крайна сметка децата. Не същото, значи имаш наритето тук за въплатеността. На радиация няма как да се не тренираш. Ще избратнеш дойдат и ниско изгени, новият, ще могат да се новата технология, естествено, че ще успеят, че разберат как работи. Добре, бе, смисъл, опитах се да завърша положително. И сега децата измраха от радиация. Смисъл... Не, натренираха се. Както и да е. Тъмжното е в... Примерно деца, които са израснали във война, също и очудващо така добре разбират как да от радиация. Да от радиация, от руини, от опасност. Да, да. Много коректно. Вижте, тъй като нали, още започвайки този разговор, не бяхме наясно, че покрай темата като цяло за изкуствен интелект и за генерален изкуствен интелект, нали, има доста различни аспекти, където мога да заходим. Сега днеска успяхме частично да се покараме с Стоян за темата за интелект, нали, съответно да го проблематизираме, нали, какво представляват тия две неща, как са различни и така нататък. Но има още доста теми. Нали, тази тема, която съвсем само споменахме за alignment и съответно за серията различни use cases, които може да минем, за различни видове, примерно взаимодействие на изкуствен интелект един с друг и така нататък. Мисля, че са каквито и лейбъри да им сложиме, са в крайна сметка неща, които трябва да проблематизираме, за да знаеме в какъв свят има шанс да живееме скоро. Така че ви предлагам да заходим към някой от тях отново в някой следващ епизод. Съвсем скоро.
Че в света ще живеем. Няма. Следващия път Стоян Ставро ще го вържеме там, нали, за... Трябва ми залипи за нещо в устата, да може си говорите спокойно. Че, тук ще дойде един AI, който ще... Ще го сложим спори с един AI, ще да, така ще остане на мир. Защо съм толкова може Добре, еми, освен да благодарим съответно и на нашите слушатели, наклонна черта, зрители, които бяха с нас, да се надяваме, че успяваме да хванем идеята на разговора, който е за изкуствен интелект в момента и за генерален изкуствен интелект, въпреки че доста малко говорихме специално за генерален изкуствен интелект. Има доста отворени въпроси. Наистина, според мен това е едно от тия неща, които особено в следващите месеци ще се движи още доста бързо. Би ни било полезно, ако имате конкретни питанки за това нещо, което искате да проблематизираме. Ако мислите, че изпускаме нещо и сме абсолютни дебили на някаква тема, сега е момента да им го кажете. Аз имам конкретен въпрос. Искам фантастика, където хубаво е проблематизирано това, защото според мен тя липсва и много, много... Бих искал някой да даде насоки от, нали, отвъд би тези, яко, които са, всички ги знаем, но дори и те, нали, са добре да събере един корпус с фантастика с хубави. Имаше между другото един разказ, който беше The Life Cycle of Software Objects. Мисля, че беше на Те Чанг, който е много приятен. Да, мен, това ще да кажа. И Те Чанг е според мен е топ. Да. И дори тези, които не са повърхностно за, по темата, всъщност са много по темата. Да. И там за големите, и какво те прави човек, какво не те прави човек. Това точно са, точно дай, там и, го има. Като... И тук да кажем на служатели, да, че вече няма извинение да не чете Те Чанг, защото излезе издаден на български съвсем скоро. Преди, точно така. Точно няколко седмици или месеца. Добре, и съответно начинът, по който могат да ни задават тези въпроси или съответно да дават мнение и прочее, са доста. Може да го направите в нашия Facebook, RATIO.BG. Може съответно да го направите в нашия уебсайт на RATIO.BG, където имаме съответно и формичка, където могат да задавате вашите въпроси, идеи и така нататък, на мейла ни info@RATIO.BG, или ако сте част от нашата Discord общност, съответно там проблематизираме серия различни неща, най-често свързани с Стоян Ставро. Защото е най-големия проблем. Там пише основно. Най-големия проблем на Discord. Ще го замениме с... Как се активизира? Само да отворят чат GPT апито и ще го замениме с изкуствен. Също така, когато неминуемо бъдете безкрайно по-продуктивни вследствие на GPT-4 и имате излишни пари, можете ги дадете на RATIO. Като отидете на RATIO.BG, на клона черта support, може да станете наш патрон. Не го слушайте Стоян Ставро, това е добра идея. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.